започна с една емисия и продължава всеки ден, с години, с десетилетия. Истината не остарява. Тя се търси, проверява, защитава. Кадър по кадър, дума по дума, история след история. Вие сте с централните новини по света и у нас. Добър вечер, аз съм Филипа Огнянова. Добър вечер, аз съм Костадин Филипов. Добър вечер, уважаеми зрители. Вие гледате по света и у нас. Добър вечер. По света и у нас. Това са новините. Шест езика, новините на България. Достъпни, разбираеми, точни. Acesta sunt știrile de la BNT, acum cu subtitrări în limba română. În sfârșit, minunată veste, de acum înainte va fi mult mai ușor să înțeleg știrile de la BNT. Новини, които ни сближават и съседите ни разбират. БНТ – обществената телевизия на България. Почивка в Родопите сред вековни дървета. Дни, изпълнени с свежи утрини и прохладни вечери. Заповядайте в творчески дом на БНТ в Пампорово. Там, където дивата природа среща удобствата на съвременния живот. Ресторант с 180 места. Зали за конференции, Wi-Fi, паркинг, релакс зона, сауна, фитнес, игрална зала с билярд и тенис. 54 стаи и 14 апартамента ви очакват. Направете вашата резервация сега на телефон 03 095 8452. Очакваме ви! Бус натъпкан с 24 нелегални мигранти беше задържан след гонка с полицията в бургаското село Лозенец. По време на преследването шофьорът е ударил две паркирани коли, след което скочил от буса в движение и избягал. Мъчиха се, въртяха се от всички страни, отвориха го и като го отвориха, хората буквално се изсипаха като чували с картофи. Интензивен трафик на граничните пунктове с Турция. Особено натоварено е движението на най-големия пункт Капитан Андреево. Основната част от пътникопотока е от категорията така наречени гастарбайтери, пътуващи от Република Турция за страните от Западна Европа. Създадена е необходимата организация за осъществяването на граничните проверки. Възрастен мъж почина след като беше ударен от клон в Пловдив. Фонтани от лава се издигнаха на 30 метра височина при поредното изригване на вулкана Килауея на Хаваите. Добър ден! Вие сте с обедната емисия по света и у нас на 24 август.